Здравейте, хора! Това ще е новата поредица клипове, които ще са ревюта на сървъри. Това е... как беше сърва точно? WhiteKnife.net. Хубав изглежда поне на първи вид. Аз току-що влезнах в него. Виждате, с това ви пуска Pro 1 и Umbrella Kick 1 броня. Мечове е много хубав и ви пуска с тези неща. Имате две ендър перли, но чепорли и това е. Мисля, че ето това, тук може да си оставим някои неща, които не искам да ги загубя. Примерно като тези. Се чуда кое от тях да оставя. Лодките не мисля, че ще са ми толкова нужни. Ще си оставя 3. Лопатата няма да ми трябва. Ето тези. Ами, аз съм с текстчър пак, ако не виждате. За него не знам дали ще оставя IP в описанието на клипа. Поради причината, че ресно се вземат. Какво е това? Вау! Дори не знам какво е това. И сега какво е тук? Джумп? Аха, аз прецаках играта. Няма нищо интересно. Не, не, не! О май гад! На колко малко ме остави? Трябва бързо. Също така, мисля, че да, можете да биете кравите на спаун. Също така, хора, този сървър е горе-долу интересен. Ето, вижте тук. Имате... Между другото, мисля, че сървър е български. Понеже вижте PvP дупка. Описанието ви е на български. Добре дошли! Това е моето име. Екипът ни ви пожелава приятна игра. Благодаря. Skype Buzzhead Gaming Support. Моля, вижте правилата, rules, IP, така. Да видим правилата тогава. Така, не морете екипът за джама, предмети и ранкове, добре. Не спамете... Какво? Сървъри или играчите. Не морете екип за предмети и ранкове. Не спамете в чата. Рекламирането на друг сервер е строго забранено. Използването на всякакви видове хакове е строго забранено. Не се възползвайте от бъговете, а ги докладвайте. Вау, 4 дена бан, вечен бан. Вау, за реклама за друг сервер. 20-минутен бан. А не, 20 минути да сте замразени. Говоренето за друг сервер, рекламирането на ваш канал е забранено 24 часа мют. Правенето на всякакъв вид капани, измами или PvP арена, направени от играчи, е забранено 2 дена бан. Всъщност тук правилата не са кой знае колко строги. Питат на кой съм. Дай му да говорим. Обаче това му е дебам. Ще си напиша само името. Така. Dragon BG. Добре. Трябва да ядеме. О, благодаря ти.
О, благодаря ти много си ще дам. Ето, че е една лодка. И хора, не знам. Сега искам специално да търсим неща, които по принцип ги няма. You're ready for your show. И така е last man. Добре, идвам с тебе. Виждате, вече и приятели си имаме. То за не ма заведе на PvP. О, да, то ма заведе на PvP рънт. Добре, така ще правим, значи. Така ще правим. О май гад. Подал, ти си подал. Брат, ти си много, много, много подал. С лопата ще те налагам, ей. Мари, колко много ми взе? Колко много? Ага. И обладнях. Трябва ми ендър чест. Бързо, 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 бързо. По принцип никога не читайте, когато сте гладни. Ще умрете още по-бързо. О, тук има някакъв човек. Как ти е името? Кажи де. Добре, не казвам. Той си мълчи. Ами, о, тук има неща, които не ги видях. Тук, това сигурно е. Може да вземем си този съндък на всеки ден. Как така го вземем? Всеки ден. Еми, проедно. Значи е по-острена двойка. Какво ще ни трябва? Ялока, just right. Fire protection speed, can install healed. О, ма ние цели му е да го вземе. О май гад. Това е супер яко. Благодаря игра. Крец, нямате ключове. Вот. Ляв бутон, за да видите наградите. Моля. Ти трябва да имаш тук, за да го използваш. Добре. Ами хора, видяхте... Този сервер определено ти ще ме убиеш ли? А да, ти ще ме убиеш. Ти ще ме убиеш. Да, ма не. Тук е PvP-то. Сред бедро кренията е PvP. Знам. Оу. Как аз не бях готов. О, пусна ми скиртън. О, жестоко. Виждаш ли, аз имам глава. Аз имам глава, да. Оре, майко. Тя има зомби глава. Добре, поне ще обера букотите. Фребоб. Пивпи. Искаш ли? Имаме, вау, две зомби глави. О, знам какво ще си направим сред, като убиеме още няколко паячета. Може би ще си направим, това е дупката за, а не. Тук е за животните. А този меч с какви енчанти? Шарф на съединица, вау, гадус. Трябваше да е нещо повече. Но, няма нищо. Така, слагаме си главите. Едната стреличка. Да се освободим от ненужни бокуци. Това не знам дали някога ще ми трябват. Полшените ще си оставя задължително. Дървото. Вау, имам два стака за дърво. Ти лодки са ми напълно безполезни. Нямам нужда от толкова много храна. Това ще сложи тук, това и това. Ноче парит.
О, стигавай! Това как не го видях. С какво да се простиме? Един нестак ни не трябва. Опа, така, така. Ами, хора, това ще е за този клип. Надявам се да ви е харесал. Както видяхте, това е Light Knife сервер. Много е як. Особено много ме изкефи той чест, който всеки ден може да си го да си вземате от него нещица. Ако ви е харесал клипа, споделете ли, харесайте го. А това сигурно е да. Това сигурно е да бие животните, за че е дал храна, да. А, това си сел. Аз нямам такова. Трябва 16 от коме. Еми, добре, хора. Това ще е за този клип. О, този скелет не ми харесва никак. Аре, бягай, бе. О, ден, ни две стрели. И хора, това ще е за този клип. Надявам се да ви е харесал. Може би IP в описанието. Да, ще има IP в описанието. И до скоро.